Ще види къде се бият. Те това. Аз съм за толкова лево, между другото. Много добре му хванаш ти. Дале, залагайте, аз слагам половин средина за толкова лево. Ама до какво играеме? До смърт ли? Играй, кой ще го вземе накрая? И аз ще го май двамата ядат. Не. Са на боя. Ако си го разделя, че има и за двамата, според мен. Как ще Няма дълбаве, трябва да... Това с по-големите щети е по-силен, няма какво се лъжим. Лека съм хвана... Батки юрица. Но край някой момент ще се завери, ще го хване и ще избере. Не. Оси и те ще се разберат. Това му отнеме време. Малко трябва да се съпротивляват. Сега копе, не виж, че си хилав, не става. Легал съм много... Кой е тази бе? Толкова. Край верно ще си го разделят. Надо няма. Обаче не го пусти, гледай. Ела ти кажа. Дай порват, разбери се. Аре дай това име да.